Здравейте, аз съм Цвети Горкиева и се превъплъщавам в ролята на доктор С в пиесата на Ерик Емануел Шмидт "Хотел между той и оня свят". Доктор С се очаква да дойде. Най-после ще се срещнем. Аз съм доктор С. Разбрахте ли къде сте? Доктор С е мистериозният обитател на хотела между той и оня свят, който не бих могла да нарека, че е точно човек. Може би наистина най-точният израз за него е "що за птица е доктор С". Това е онова мистериозно същество, което съпътства всички души, попаднали в хотела между той и оня свят. И е техен събеседник. Той ги води по пътя на преосмислянето им за смисъла на това, що е то живота и как биха могли хората, ако им се даде втори шанс, да го изживеят по-добре. Какво пише във вашите досие? Някои детайли. Само няколко детайла, господин Портал, върху здравето ви, характера ви, историята на живота ви, но не и върху вашият избор. Най-трудно ми беше, докато се опитвах да вляза в кожата на доктор С, най-трудно ми беше да изключа човешките емоции от себе си. Да прибера всичко човешко и да разглеждам човеците покрай мен като любопитни същества, които са ми интересни, които искам да изуча, и може би до известна степен ми се иска да се доближа до тях, за да бъда като тях, а същевременно виждам грешките им. Животът от край време не може да излезе от собствените си рамки. Той е такъв, какъвто си е. Сляп, глух и безразличен. А на материята изобщо не и пука за вашата смелост и за вашето достойнство. Воля? Вашата воля, моята воля? Намирате се на единственото място в света, където волята е в минимално количество. Не. Премиерата на хотел между той и оня свят е на 5 и 6 октомври. Заповядайте, скъпи зрители. Няма да останете разочаровани в никакъв случай. Ще имате възможност да се замислите, защото това е пиеса, която наистина отваря много врати, много въпроси. Човек си дава сметка за много неща. Най-вече за това, че трябва понякога човек да поспре, да се ослуша, да се огледа и да усети мига.